Миналата година завърши първенството леко разсърден от завършека, но пък се вижда тази година Пирин отново има състав, който е така, един от най-перспективните. Значи не сте се отказали от вашите начинания. За тая ситуация, която напри лигата, винаги ще съм разсърден. Защото не може да има служебен шампион. Така е, така е. Но се вижда, че тук продължавате да работите и то с желание и с перспектива. За 7 години сигурно доказахме, че само с желание и перспектива работим. Но в един момент ни направиха номер, когато трябваше да станем шампиони. Тази година имате ли притеснение, че нещо може да се случи, което да ви разсърди отново? В началото тръгнахме добре с федерацията. Отмениха наказанието, макар че не го заслужавахме. Дано така да продължаваме този сезон. Но имате много хубави момчета, перспективни, млади, може би най-добрият като селекция млад състав в първенството. Ще се стремите ли пак към участие в финала? Амбицията ни е финала, но не знам колко ще издържат нервите на момчетата. Тия са на 18 години, на треньора. Те ще станат мъже. Дано всички се надяваме да стане нещо от тия момчета. Ние за това сме ги вземали, за да направим добри играчи.